Тази сутрин искам просто да прикова вниманието ви върху няколко мисли out of the book of Ephesians chapter 4. от книгата Ефесяни 4 глава. I want us to turn there in our Bibles. Нека да отвориме там в нашите Библии. Now in Genesis 1 and Genesis chapter 2, В Битие 1 и в Битие 2 глава we have the presentation of creation before the fall. ние имаме презентация на сътворението преди грехопадението. The fall only occurs in Genesis chapter 3. Грехопадението се случва в Битие 3 глава. So in Genesis 1 and Genesis 2, there's no sin, there's no curse, and there's no fall. Така че в Битие 1 и 2 глава няма грях, няма проклятие, няма падение. These are the only two chapters in the Old Testament without sin. Това са единствените две глави в Стария Завет, в които няма грях. Then in Revelation chapter 21 and 22, След това в книгата Откровение 21 и 22 глава, you have the only two chapters in the New Testament without sin. това са единствените две глави в Новия Завет, в които не става въпрос за грях. Because in Revelation 20, the issue of sin has been erased and dealt with. Защото в 20 глава на книгата Откровение проблема с греха е разрешен и изтрит. So in Genesis 1 and 2, you have the initiation of a process that began before time began. Така че в Битие 1 и 2 глава ние имаме началото на един процес, който е започнал още от преди съществуването на времето. And in Genesis 21 and 22, you have the consummate position of the culmination of all the thought of God toward И man. в 21 и 22 глава на книгата Откровение ние имаме консумацията или крайният резултат от идеята и плана, които Бог има. So the entire Bible then is the unfolding drama Така че цялата Библия всъщност между тези две събития е една разгръщаща се драма of all the themes that are in Genesis 1 and Genesis 2. на всички теми, които са в Битие 1 и 2 глава. And you can trace these themes right through the entire scriptures until you get to Revelation 21 and 22. И когато вземете темите, които са поставени в първа и втора глава на Битие, вие може да ги проследите през цялата Библия, докато достигнете до Откровение 21 и 22 The best глава. way to summarize what are in these four chapters Най-добрият начин, по който бихме могли да обобщим това, което се намира в тези 4 глави, can be related to Ephesians chapter 3 verses 10 and 11. може да бъде свързано с Ефесяни 3 глава, 10 и 11 стих. Before we read Ephesians 4, let's just read Ephesians 3 verses 10 and 11. Нека да прочетеме първо Ефесяни 3 глава, 10 и 11 стих. It says the following, to the intent that now the manifold wisdom of God За да стане сега чрез църквата известна на началства и власти, за да стане сега чрез църквата известна на началствата и властите небесни, многоразличната премъдрост Божия. might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places, according to the eternal purpose which he accomplished in Christ Jesus, Според our Lord. предвечното намерение, което направи в Христа Исуса, Господа нашего. The issue here are summarized in three words, Проблематиката тук е обобщена в 3 думи. the eternal purpose. Вечна цел. So the governing theme of the Bible is God's eternal purpose. Така че основната тема, водеща тема в Библията е Божията или Божествената вечна цел. When we talk about the eternal purpose, we talk about that which preceded the Genesis account. Когато говорим за вечните намерения или вечните цели на Бог, ние говорим за неща, които са предшествали Битие 1 и 2 глава. Which was related to us in Genesis 1 and 2 until the whole picture was spoiled in Genesis 3. И които са ни представени в 1 и 2 глава на Битие, докато цялата картина в Битие 3 глава вече е развалена. It was almost as if God's divine thought was interrupted and disrupted. В 3 глава е просто като че ли Божията божествената мисъл е била прекъсната, божествената идея е била пресечена. And so sin brought forth that disruption of divine thought.
Така че грехът е този, който нанася прекъсване на божествената мисъл. So that all the other chapters in the Bible, up until you get to Revelation chapter 21, Така че всички други глави в Библията, докато стигнем до Откровение 21 глава, is the long attempt to reconstitute е един дълъг опит да се възстанови the eternal thought of God for man. вечната божествена идея. And so today I want to relate a few thoughts about that to you. Тази сутрин бих искал да споделя няколко мисли в тази връзка с вас. And the book that best can describe for us the eternal purpose is the book of Ephesians. И книгата, която най-добре описва вечните Божии цели, е книгата Ефесяни. I believe that the book of Ephesians will become a very important book in this particular phase of God's kairos. И аз вярвам, че книгата Ефесяни ще стане много важна книга в това специфично време, Божия кайрос, в който сме или навлизаме. Because the Apostle Paul is relating to us doctrine from an eternal perspective. Защото апостол Павел всъщност споделя с нас доктрини от перспектива или от гледна точка на вечността. And the central thought of that doctrine, or the hub out of which it flows, is Christ. И централната доктрина или сърцето, от което проистича всичко това, е самият Христос. But Christ, in that same revelation, as Peter had it about him, Но Христос в същото откровение, което Петър имаше за него. you are the Christ, Ти the си Son of the Христос, living God. синът на живия Бог. In other words, the Father always wanted to relate his Son unto humanity. С други думи, Отец винаги е искал да представи сина си на човечеството. That divine thought was disrupted and interrupted by sin. Тази божествена идея, тази божествена мисъл е била прекъсната от греха. So that from the fall, man did not operate as sons, but as orphans. И след грехопадението хората започват да функционират не като синове, а като сираци. So orphanship, or the orphan nature of man, is that disruption, that distortion in the eternal purpose of God. Това прекъсване на божествените вечни цели, това разрушаване на божествената идея води до това човек да бъде сирак. Because it was never in God's eternal purpose that man should be created to be redeemed. В Божиите вечни цели и намерения никога не е съществувала идеята човек да бъде създаден с цел да бъде изкупен. But man was created to be sons of God. Но човека е създаден за да бъде Божий син. So the sonship identity was foremost in the mind of God. Така че идеята за синовност или идентичността на синовността е била в предварителната божествена идея. So it is very vital for us to understand the eternal purpose. Много е важно, критично за нас ние да разбираме божествените вечни цели. So let us read a few thoughts from Ephesians chapter 4 Нека да прочетем няколко идеи от Ефесяни 4 глава. as we begin to unfold a few of these eternal perspectives to you. И ще започнем да разглеждаме или да ви представяме някои от тези вечни перспективи. Paul begins to write from a prison cell. Павел започва да пише посланието към ефесяните от затворническата килия. Even at that historical time, he was the prisoner of Nero under the Roman government. И историческото време е под управлението на Нерон и, разбира се, под управлението на Римската империя. Paul describes himself as a prisoner of Christ. Павел описва себе си като затворник на Христос. Almost as if the context of his life did not matter. Той го описва по такъв начин, че все едно контекста, в който се намира в този момент от живота си, е без значение. It did not matter unto this apostle whether he was in a physical prison cell. За апостолът нямаше никакво значение дали в момента се намира в една физическа затворническа килия. All that matters was his position in Christ. Всичко, което от значение за него, е неговата позиция в Христос. And so he begins by saying, I therefore, the prisoner of the Lord, И той започва като казва: и тъй аз окован за Господа. beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called. Моля ви да постъпвате достойно за званието, за което сте призвани. He talks about a worthy walk. Той говори за едно достойно ходене. He talks about a vocation. Той говори за призвание. And the word vocation there literally means
the employment or that thing that you would give your entire life to work toward. Звание или призвание, тук говори за назначение, нещо, в което си назначен и това е твоята съдба, в това нещо да ходиш и да живееш през целия си живот. Or the basic occupation of man. Или основното занимание на даден човек. The basic employment of man. Основното назначение или предназначение за дадения човек. This word is also translated as your calling. Тази дума се превежда също като призвание, вашето призвание. It says, now that you have come into the high position of sons. И той казва, сега след като вече сте в високата позиция да бъдете синове, Out of your sonship flows a certain occupation that must be occupied for our entire life. от вашето синовничество проистичат няколко призвания или няколко неща, с които вие трябва да се занимавате, неща, в които трябва да стоите през целия си живот. So he talks about a worthy walk Така че той говори за достойно ходене, in view of your high calling. с оглед на високото призвание, в което сте. So your high calling puts pressure upon you to walk worthy in the earth. Така че високото призвание, в което сме призвани, поставя натиск върху нас да ходиме достойно в света, в който сме поставени. And he begins to summarize for us what it is that makes our sonship worthy to be counted as his sonship. И той започва да обобщава нещата, които правят нашето синовничество да бъде достойно, да живееме синовничеството по достоен начин, достоен за него. He says, with all lowliness and meekness, Той казва със смирение и кротост with long suffering, forbearing one another in love, и търпение, като се отнасяте един към друг с обич. endeavoring to keep the oneness of the Spirit И се старайте да запазите единството на духа, in the bond of peace. чрез мира, който ви свързва. And he begins to enumerate the onenesses, if we can put it that way, И той започва да изброява единствата, that is already existing, that the Spirit of God has brought about. които съществуват поради това, че Божия дух ги е направил да съществуват. So he's not asking from us to create a oneness. Така че той не ни казва, не изисква от нас ние да създадем единство. But he says that we must endeavor to keep the already existing oneness in the Spirit. Но той казва ние да се стремим да опазим това единство, което вече съществува в духа. Again, there's nothing that man can do out from himself to bring the church to this oneness. Отново, човек сам по себе си не е способен да направи каквото и да било, за да въведе църквата в такова единство. But this oneness has already been created by the Spirit of God. Но това единство вече е било създадено чрез Божия дух. Because the scripture says that we have been all baptized by one Spirit Защото писанието казва, че ние всички бяхме кръстени в единния дух, into one body. в едно тяло. And baptism literally means to be buried. И кръщение буквално означава да бъдеш погребан. And when you bury a seed under the ground, И когато погребете едно семе в земята, it reorientates in nature. Reorientates or it и changes то its nature. променя своето естество. The seed loses its external skin Семето губи външната си обвивка, so that the potential within the seed can be exposed за да може потенциала, който съществува в самото семе, да бъде изложен as it bursts through the soil. и да може да пробие през почвата It begins to manifest an entire different sphere of life. и започва да изразява една съвсем различна форма на живот. So we have been all baptized by one Spirit. Така че ние всички сме били кръстени в един дух. In fact, we've been buried in that body. На практика ние сме погребани в това тяло. So in resurrection life, we reorientate into the life of Christ. Така че във възкресенския живот ние се преориентираме или се преобразяваме в живота на Христос. In our baptism, we shed off the nature of the old external. В нашето кръщение ние
споделяме нашето старо естество, нашето външно естество. We shed off the nature of the Adamic, the old order of the orphan spirit. Ние погребваме старото Адамово естество, което носи духа на сирака. And we resurrect in the newness of the life of sonship in Christ. И ние възкресяваме в новото синовничество на Христос. And to beautify that sonship, there is a certain way in which we ought to walk. И за да бъде разкрасено това синовничество, за да бъде украсено, има определени начини, по които ние трябва да продължиме да ходим в този нов живот. And Paul says that we must endeavor to keep the oneness. Но Павел казва, че ние трябва да положим старание, да се опитаме да запазиме това единство, That we have been brought into by the Holy Spirit. в което единство сме въведени чрез Святия Дух. And he says there's a way in which to obtain it. И той казва, че има начин, по който това да бъде постигнато. A way in which to maintain it. Начин, по който ние да постоянстваме, да поддържаме това единство. Is to clothe us with the clothing of the Lord Jesus Christ. И да бъдем облечени с дрехата на Господ Исус Христос. Because Jesus said, all that are weary and heavy laden, come unto me, Исус каза, всички отрудени и обременени, нека дойдат при мен. and I will give you rest. И аз ще ви дам покой. He says, for my yoke is easy and my burden is Той light. казва, защото моето бреме е леко и моя хомот е лек и моето робство е благо. So there is a yoke that we need to be yoked together with Christ. Така че има хомот, с който ние трябва да бъдем впрегнати с Христос. For he says, I'm meek and lowly of heart. Той казва, аз съм кротък и смирен по сърце. And so Paul picks up on that eternal statement. Така че Павел взима това вечно твърдение And he says that we must walk with all lowliness and meekness. и затова той казва, че ние също трябва да ходиме в смирение и в простота. With long suffering, forbearing С one another кротост in love. и търпение, като се отнасяме едни към други с любов. Keeping the oneness of the Spirit in the bond of peace. И се стараеме да запазим единството на духа чрез мира, който ни свързва. Then he says, for there is one body, И тогава той казва, защото има едно тяло, one Spirit, един дух, even as you are called into one hope, както и сте призовани към една надежда, one Lord, един Господ, one faith, една вяра, one едно baptism, кръщение, one God and един Father, Бог и Отец, over all, над всички, who is above all, and който е through над all, всички и чрез всички and in all. и във всички. In other words, there is nothing of the making of man. Няма нищо, което да е сътворено или направено от човека. Everything is already established that we need to just maintain in the Всичко Spirit. вече е установено, направено. Това, което ние трябва да направим, е да го поддържаме в духа. And so I want to talk a little bit about this dress code that we need to wear Нека малко да поговорим за тази униформа, която трябва да носим. so as to make worthy the calling by which we have been called. С цел да направим достойно призванието, в което сме призвани. So there is a need and a desire by Father God Има една нужда и едно желание от страна на Бог Отец. that those that call themselves the sons of God Тези, които се наричат Божи синове, make a concerted effort to stand for oneness. да направят усилие, за да стоят в единство. Our pet doctrines and affiliations Нашите дребни доктринални различия или принадлежности към различни it групи must never divide us. не би трябвало да ни разделят. The strongest thing that we can do Най-силното нещо, което бихме могли да направим, is to pool all our resources for the purpose of oneness. е да събереме, да обединиме всички наши ресурси с цел поддържане на единството. And in this sense, the church in every location of the earth И в този смисъл църквата, намираща се по всички места на земята, must endeavor, трябва да се стреми, must strive for трябва да се бори the maintenance of this oneness. за поддържането на това единство.
This is the cry in the heart of Jesus in John chapter 17. Това е викът на сърцето на Исус в Йоан 17 глава. He says, Father, glorify me with the glory that I had with you Той казва: Отче, прослави ме със славата, която имах от Тебе, before the foundation of the world, преди основаването на земята, that they might be one, за да може те да бъдат едно, even as we are one. точно както ние сме. I in you and you in me, Аз в Тебе и Ти в мен, and they in us. и те в нас. That is what God the Father always had in His Father's heart. Това е нещото, което Бог Отец винаги е имал като желание в своето бащинско сърце. Is that eternal oneness with the Son. Това вечно, предвечно единство със Сина. And so Paul, out of his prison experience, Така че Павел от своята опитност на затворник, is not seeing the immediacy of his circumstances, той не гледа на непосредствените условия, в които е поставен. but he finds himself perfectly positioned in the will of Father. Но той открива себе си, че е съвършенно положен в волята на своя Отец. Even though he's in bonds and stocks of the Roman prison, Въпреки че той е в окови и в вериги на римския затвор, Paul does not see himself as a prisoner of the Roman system, Павел не гледа на себе си като на затворник на римската система. but he says, I'm a prisoner of Той Christ. казва: аз съм затворник на Христос. It is as if this man has lost all consciousness about his environmental influence. Някой би казал: този човек е изгубил изцяло своята осъзнатост за условията, в които е поставен. Because this man's perspective was no longer formed by what the opinions of people were. Защото перспективата на този човек вече не беше формирана на базата на това, което хората около него мислят. He held one eternal opinion, and that was Christ. Той имаше едно единствено мнение и то беше вечното мнение, и това беше Христос. And from this place of external, from when we look from the outside, incarceration, И гледайки външно на своето затворничество, he began to encourage a church that was under severe pressure. той започва да окуражава църквата, която в този момент също така минава през жестоко гонение. And I want to say to you prophetically that the church is maneuvering to a place that we are going to have again severe pressure. И аз пророчески искам да ви кажа, че църквата се придвижва към място, където ние отново ще имаме жесток натиск. The pressure of persecution and environmental influence. И това ще бъде натиска на гонението и на външно влияние по посока на църквата. And the biggest fights that will be fought within the church И най-големите битки, които ще бъдат водени, са вътре в самата църква. will be for the fight of maturity. И това ще бъде битката за зрялост. The contention between orphanship and sonship. И това ще бъде напрежението и битката между сирачеството и между синовността. And through apostolic ministry И чрез апостолско служение has got this cry within the heart. Бог ще създаде такъв климат в сърцето. I'm again in the pains of childbirth until Christ be formed in you. Апостолът казва, че той самият минава през родилни болки, докато види Христос въобразен в тях. The formation of the eternal in time, Формирането на вечното в временното. so that our perspective is again singular. Отново нашата перспектива трябва да бъде единична. It's not the many perspectives that comes from our pet doctrines. Не трябва да се гледаме на множеството перспективи, които проистичат от големите доктрини. But it's holding to the one thought and concept in the mind of God the Но ние Father. трябва да се държиме за едната мисъл и едната концепция, която е в сърцето на Бог Отец. Christ, the Son of His love. Христос, синът на Неговата любов. So Paul then writes from this ascended position. Така че Павел всъщност пише от тази възвишена позиция. So before you read the book of Genesis, you must read the book of Ephesians. Преди да прочетете книгата Битие, трябва да прочетете книгата Ефесяни. Because this book takes us beyond the scope of time and space. Защото тази книга ни превежда над времето и пространството. It wants to relate to us a perspective that is not influenced by the environment in which you find Тази yourself. книга целта е да сподели с нас перспектива, която не е повлияна
и не е формирана от обстоятелствата, които са около нас. And so Paul's desire is to lift the church up out from the perspective of time. Така че целта на Павел е да издигне църквата над перспективата от времето. So that we can begin to survey things from the heavenly order. За да може ние да започнем да възприемаме нещата на базата на техният божествен ред. So Adam is not your Genesis, Така че Адам не е вашето битие, but Christ. но Христос. Romans 5:14 says, Римляни 5:14 казва, Adam was just the pattern of the one to come. Адам беше просто модел на този, който трябваше да дойде. Adam had in his perspective, Adam had in himself Адам в самият себе си съдържаше тази перспектива. all the constituent elements of a model that is yet to appear. Всички конструктивни елементи на модела, който трябваше, като модел на този, който трябваше да And дойде. that model is found in Christ. И този модел обаче намира своята реализация в So from Христос. this perspective, Paul began to write. Така че от тази перспектива Павел започва да пише. His prison cell could not stop him from receiving from the Lord. Неговата затворническа килия не можеше да го възпре от това той да приема от Господа. He relates to us the God-centered viewpoint. И той всъщност споделя с нас богоцентричната гледна точка. So there is a need for an adjustment Точно за това има една нужда от настройка in our perspective of spiritual things. На нашата перспектива по отношение на духовните неща. The present day postmodernist emphasis Съвременните постмодерни акценти in religious circles is on what God has done for me. в религиозните кръгове фокуса всъщност е на това какво Бог е направил за мен. The man-centered viewpoint is always what God can do for me. Това е хуманоцентричната гледна точка. Какво Бог може да направи за мен? It's a perspective toward my human need. Това е перспектива, която води или сочи към моите човешки нужди и потребности. This is the perspective of the orphan. Това е перспективата на сирака. Self-actualization. Себеактуализация. What I can get out of it for me. Какво аз мога да получа от това, което се случва лично за мен. But there is now a need to be awakened Но има нужда ние да бъдем пробудени. to see what God has purposed and desired for himself. Да видим какво Бог е поставил като желание и цели за самия себе си. So Paul in the book of Ephesians seeks to show us how И Павел в книгата Ефесяни се опитва да ни покаже how everything should be adjusted and related to God как всичко трябва да бъде пренастроено и насочено по посока на Бог. for his purpose and for his pleasure За неговите цели, за неговата слава and for his satisfaction. и за неговото удовлетворение. This is where materialism in the church comes from. Ето откъде идва материализма в църквата. Because we come to church to get something. Защото хората идват на църква, за да получат нещо. We don't understand that we are the church to contribute to the eternal perspective. Нямат разбирането, че ние сме църквата и целта ни като църква е да допринесеме за вечните перспективи. Paul sees the church, which is Christ's body. Павел вижда църквата, която е Христовото тяло. In other words, he sees the corporate reality of things. Всъщност той вижда корпоративната реалност на всички неща. He sees our corporality in relation to Christ. Той вижда нашата свързаност в взаимоотношението ни с Христос. And a refrain is running through the book of Ephesians. И тази тема всъщност се прокрадва и проправя път през цялото послание към And Ефесяни. it's the word together. Думата заедно. Ephesians 2:6. Ефесяни 2:6. We are said to be raised together in him. Казва се, че ние бяхме възкресени заедно в Него. And we are said to be seated together in him. Ние седиме заедно в Него. Ephesians 1:10. Ефесяни 1:10. We are gathered together unto one. Ние сме събрани заедно в едно. Ephesians 2:21. Ефесяни 2:21. We are framed together. Ние сме формирани,
оформени, съчетани заедно. Ephesians 2:22. Ефесяни 2:22. We are builded together. Ние сме съградени заедно. So the word together brings into view the corporate nature of things. Така че думата заедно поставя нещата в корпоративна перспектива по отношение на Божите неща. So the eternal perspective is never about me, but about us. Вечната гледна точка никога не е аз. Вечната Божия гледна точка е ние. The perspective of me, my, and I Перспективата за мен, моето и за мен is the perspective of the orphan. е перспективата, която има един сирак. But the perspective of the Son of God is us, our, and Но we. гледната точка на Божия син е ние, нашето, за нас, на нас. It is the language of covenant. Това е заветният език. It's loyalty to the whole and not to me. Лоялност към цялото, а не лоялност към мен. And if we are going to see this thing of God come to fruition in the earth, И ако ние искаме да видим това, което Бог има като воля и намерение да бъде реализирано на земята, we cannot do it in our fragmented attempts. ние не може да го правиме в нашите фрагментирани опити да постигнем това. But Paul is contending for the 7 onenesses in Christ. Но апостол Павел, той настоява и се опитва да ни убеди да стоиме за тези 7 единства, които имаме в Христос. And as the apostle began to beseech the church, И когато апостолът започва да умолява църквата, he began to speak to them about this clothing той започва да им говори за тази дреха, that will make our walk worthy in the earth. която ще направи нашето ходене на света достойно. So instead of humans living in their own time-space reality of things, И вместо човешките същества да живеят в своето времеви пространствено гледна точка за нещата, where we interpret and relate all things unto ourselves, вместо да тълкуваме, да интерпретираме всички неща по отношение на Бог, насочени към нас, in the book of Ephesians, the apostle Paul labors in doctrine. апостол Павел в посланието към ефесяните преживява родилни болки, опитвайки се да комуникира тази доктрина. To establish God's eternal viewpoint where we can appreciate the glory Да се опитат да установи Божията вечна гледна точка с цел ние да оценим славата, the wisdom and the design мъдростта of God и Божият план in a God-centered universe. в една богоцентрична, фокусирана върху Бог вселена. Humanism is the attempt of man to put man central. Хуманизмът е опит на човека да постави човека в център, In God's universe. в центъра на Божията вселена. But apostolic doctrine seeks to establish Christ as the central hub. Но апостолическата доктрина, апостолската доктрина е опит да бъде поставен Исус Христос в центъра на вселената. So that nothing that is created overrides divine will. Така че нищо, което е част от творението, да не бъде поставено на по-високо място от Божията воля. So there is a need in the church to see from this perspective. Така че в църквата има нужда нещата да бъдат видяни от тази гледна точка. So in Ephesians chapter 1, the apostle Paul begins to relate apostolic doctrine. Така че в Ефесяни 1 глава апостол Павел започва да излага апостолската доктрина. He begins to list all our fundamental cardinal doctrines. Той започва да изборява всички фундаментални, основополагащи доктрини. It's like a lyrical song that the apostle is singing out of prison. Това е като една песен, която апостолът пее от затворническата килия. Even though he sits in stocks and bonds in a dark prison cell, Въпреки че той стои прикован с вериги и окови в една тъмна затворническа килия. this lyrical song began to come up in the heart of the Тази apostle. лирическа песен започва да избликва от сърцето на апостола. And he begins to cite all the cardinal doctrines of our И faith. той започва да изборява всички основополагащи доктрини на нашата вяра. So the important thing is to see that he relates these doctrines Така че
важното нещо е да бъде видяно как той споделя, как той комуникира тези доктрини. He establishes and connects these doctrines Той установява и свързва тези доктрини to their eternal hub, who is Christ. с вечния хъб, така да се каже, или с вечното депо, което е Христос. If doctrine is disconnected from this eternal hub, Ако доктрините са разкачени от това вечно депо, even the very doctrines we seek to establish in the house of God дори самите доктрини, които се опитваме ние да установиме в Божия дом, will fragment the body of те Christ. всъщност ще разделят тялото Христово. So there is no disconnection of doctrine. Така че няма доктрини, които да не са свързани From its life source, who is Christ. със своят източник на живот, и това е Христос. So Christ is the hub around which Така че Христос е всъщност това депо, около което the eternal mindset is arranged. целият вечен план е аранжиран. I'm laboring this point this morning because it's so important for us to see this. Аз повтарям отново и се опитвам да акцентирам и да установя тази точка, върху която говоря, защото това е от съществена важност. Paul began to talk about us being blessed Павел започва да говори за това как ние сме with all благословени spiritual blessings in heavenly с places in всички Christ. духовни благословения в небесни места в Христа Исус. To be blessed, this word means a divine commendation. Да бъдем благословени, тази дума означава, че всъщност ние сме поставени в божествени условия. Or it is words of uttered speech so that all the realms can take note. It's words of uttered speech Думите на Павел, които той изговаря, so that all the realms can take note. или думите, които Бог изговаря, са изговорени по такъв начин, че цялата заобикаляща среда отбелязва това, което е било казано. So when the Bible says that we are blessed, Така че когато Библията казва, че сме it благословени, is the commendation and the recommendation of God's speech upon a people. това е всъщност Божието Слово, изговорено върху хората, създава атмосфера, в която те да живеят. He talks about being chosen in Той Him. говори за това, че сме избрани в Него. And He puts our choosing in Him before the foundation of the И world. Той поставя нашият избор в Него от преди сътворението на световете. And this word chosen means to be taken out from by speech. Думата избран означава да бъдеш взет от някъде чрез говор, чрез изговаряне на слово. It is speech with a definite reasoning behind it. Това е говор или изказване, което съдържа в себе си причина и смисъл. It's calculated speech as God was speaking us out from Himself. Това е едно премерено и целенасочено изговаряне, което Бог прави по отношение на нас, и Той всъщност ни изговаря от себе си. Paul began to speak about our predestination, Павел започва да говори за нашето предопределение, our adoption unto sonship, доктрината за синовност, our redemption, нашето изкупление, our forgiveness of sins, прощение на грехове, our inheritance in Christ, нашето наследство в Христос, being sealed with the Holy Spirit. да бъдем запечатани със Святия Дух. And Paul begins to sing this lyrical song, И Павел започва да пее тази лирическа песен. and he relates the high calling unto the church. И той по този начин комуникира с църквата високото призвание, към което те са призовани. And he says, in the light of this high calling, И той казва, в светлината на това високо призвание there is a way that you ought to walk in the earth. има начин, по който трябва да ходите на So земята. Paul saw everything from that viewpoint. Така че Павел гледа на всичко от тази гледна точка. That is why he would continually in the book says, Точно затова той продължава в книгата и казва, according to the good pleasure of his will, според желанието на неговата воля, according to the riches of his grace, според богатството на неговата благодат, according to his good pleasure, според своето добро намерение, which he purposed in himself, което той е поставил като цел вътре в себе си, according to the purpose of him
според Неговото намерение, who works all things който изработва всичко after the counsel of his own will. и го прави по желанието на своята собствена воля. And then this refrain runs through the book unto the praise of his glory. И след това този припев минава през цялата книга, казва за прослава на Неговата слава. Unto the praise of his glory. За прослава на Неговата слава. Paul, who once argued about Christ Павел твърди по отношение на Христос. from his earthly perspective as a Jew, От своята земна перспектива като юдеин. he saw Christ from his Jewishness. Той гледа на Христос и от своята позиция на юдеин. Now he sees that his thought and conception Така че той вижда неговата мисъл в самото зараждане. has now been enlarged by revelation. И сега тази мисъл е разширена чрез откровение. And he begins to see the timeless, eternal, И той започва да вижда безвремието, да вижда вечността, the immutable, вижда непроменимостта на Бог, the pre-existent Christ. вижда предсъществуващият And as he Христос. began to see this Christ, И когато започва да вижда този Христос, not just Jesus Christ, не просто Исус Христос, but he saw the timeless, immutable, но той вижда Христос от перспектива на безвремието, от перспектива на непроменяемото. and he began to enlarge his perspective. И той започва да разширява своята гледна точка. And it made Paul to cry in the book of Philippians chapter 3 И verse 10, това кара Павел да започне да плаче и да вика в Филипяни That I 3 may- глава 10 стих. that I may know Christ. За да позная Христос. In fact, as Paul's thought and conception of Christ Всъщност да може Павловата идея, Павловата концепция за Христос is lifted up from time and space, да бъде дигната над времето и пространството, from the perspective of the earth. да бъде вдигната от земната перспектива. The apostle has been liberated. Апостолът по този начин, правейки това, той е освободен. He's been emancipated. Той е бил разширен, And is being delivered from the reality еманципиран и of the earth. освободен от земните ограничения на земната реалност. This truly is true deliverance. Това е истинското освобождение. To see Christ, Да видиш Христос, to know да Christ, познаваш Христос, is true emancipation, е истинската еманципация, is истинската true свобода, deliverance. истинско освобождение. To know Да Christ, познаваш Христос it means to completely know, означава напълно да го познаваш, to intimately know, интимно да го познаваш. a knowledge that scrutinizes your entire being. Знание, което преобразява цялото ти същество. It realigns you to the perspective of what is being revealed. Прониква в цялото ти естество и те завежда в перспективата на това, което е разкрито. Until that perspective is the only relevant perspective that you hold. Докато тази гледна точка не стане единствената важна и съществена гледна точка за теб. No wonder Paul would cry in Philippians 3:7-9. He would cry in Philippians 3:7-9. В Филипяни 3 глава от 7 до 9 стих Павел казва: But what things were gained to me, но каква е моята полза those I counted lost for Christ. от всички тези неща, които съм придобил? Аз ги считам за нищо. Yea, doubtless I count all things but loss, Той казва: всичко това считам за загуба, for the excellency of the knowledge of Christ. за познаването на Христос. Christ Jesus my Lord, Христос Исус, моя for Господ, whom I've suffered the loss of all things, за когото изстрадах повече от всичко. and I do count them rubbish, И аз считам всичко за измет, that I may win Christ. за да придобия Христос. This is calculated speech. Това е едно много премерено и целенасочено говорене. Even the man is imprisoned, Дори факта, че е в затвора, but his speech lifts himself up out from the environment of the earth. неговото говорене го издига над условията, които са на земята. And he begins to impose the perspective and the will of the eternal God. И той започва да разкрива истината от гледна точка на вечния Бог. He speaks with such certainty, Той говори с такава увереност, such clarity, с такава яснота, such conviction. с такова убеждение. This is a Christ-centered man.
Това е христоцентричен човек. And in Philippians 1:21 he cries further, И в Филипяни 2:21 той продължава да вика: for to me to live is Christ, за мен да живея е Христос, and to die is gain. а да умра е печалба. He makes all of life related to Christ. Той свързва всеки аспект на живота с Христос. He makes living his life source. Той прави Христос да бъде източникът на неговия живот. Christ alone. Само Христос. All life given definition by what Christ is. All of his life Целият му живот is given definition to е дефиниран by Christ alone. само и единствено от Христос. Christ is his life. Христос е The неговия живот. universality of Christ. Универсалността на The Христос. centrality of Christ. Централността на Христос. The supremacy of Christ. Превъзходството на Христос. That's the nature of an apostolic people. Това е естеството на апостолските A хора. people that clothes themselves with Christ. Хора, които се загръщат, обличат се с Христос. That is why Paul would see what he suffered. Точно затова Павел, What he suffered from an eternal perspective. той гледа своите страдания от гледна точка на вечността. He saw his sufferings as unto and for Christ. Той гледа на своите страдания като за Христос. And he would say stuff like the following. И той казва неща като следното: Christ shall be magnified in my body, Христос трябва да бъде възвеличан в моето тяло. whether by life or by death. Независимо дали чрез живот или чрез смърт. He would talk about this momentary light affliction. Той говори за момента, който преживява за леки утеснения, That works a weight that will far outshine the present suffering. които всъщност не могат да се сравнат с вечната слава. Това са просто временни страдания, леки привременни страдания. In fact, this became the hegemon. Hegemon? The leadership, or the frontal of his И thoughts всъщност това става острието, was Christ. фронта на неговата мисъл. Христос. Because Paul in Philippians chapter 3 argued about his credentials as a man. Защото в Филипяни 3 глава апостол Павел изборява своите креденции като човек. And after he had this revelation of this Christ, И след като има откровението за Христос, he said, I've counted all those things but каза: loss. всичко това, което ми дава кредит в света, аз го считам за загуба. So Christ then became the filter through which all thought Така че Христос става всъщност призмата, през която минава всяка негова мисъл. all knowledge and reasoning had to pass through. Всяко знание, всяко разсъждение трябва да минава през призмата Христос. Christ became the foremost block of thought И Христос става основната мисъл, which shaped his reality. която формира реалността на Павел. In Galatians 6:14 Paul says, В Галатяни 6:14 Павел казва: henceforth затова let no man trouble me, от тук насетне нека никой човек да не ме притеснява, for I bear in my body защото аз нося в тялото си, the marks of the Lord Jesus. нося белезите на Христос. It is from this perspective, От тази гледна точка, it's from this viewpoint от тази перспектива, that Paul writes to the Ephesian church Павел пише на църквата в Ефес from his prison. от затвора, в който е. And so I want us now, just for a few moments, just look at this clothing Искам за няколко минути просто да погледнем това облекло, that brings us into being worthy as sons. което ако го носим ни прави да бъдем достойни за синовничеството. So our highest calling Едно високо призвание. is sonship. И това призвание е да бъдем синове. There can be no higher calling. Не може да има по-високо от това призвание. That is your vocation, Това е твоето назначение, is to be son призвание. and to operate as a son Да бъдеш син и да функционираш като син. and to shed off the clothing of the orphan. И да премахнеш, да съблечеш дрехата на сирака.
So there's an invitation that God is making to the church today. Така че има една покана, която Бог отправя към църквата днес. And it says, make yourself worthy to this invitation. И апостола казва, направете себе си достойни за тази покана. This invitation to sonship. Тази покана да бъдете синове. And he says, if you accept the invitation, И той казва, ако приемете поканата, there is a certain dress code има начин на обличане, That има you and код на обличане, that you and I must abide by. който код вие и аз трябва да спазваме. Just as if you would be invited to a great banquet. Точно както ако сте поканени на един голям прием. There's a certain dress code that we must wear. Има код за облеклото, дрехите, които трябва да носите. I call this the clothing of sonship. Аз наричам това облеклото на синовността. This clothing is intended to make the body one. Тази дреха, нейната цел е да направи тялото да бъде едно. One in experience and one in practice. Да бъде едно в практика и едно в опитност. So this clothing Така че това облекло is fitting your sonship. е паства или това облекло формира твоето синовничество. It really reflects the nature and the character of И Christ. всъщност това облекло рефлектира естеството и характера на Христос. As I close, I want us just to look at these clothing pieces. В заключение бих искал просто да погледнем тези елементи на облеклото. He talks about humility. Той говори за смирение. This word means to esteem ourselves small. Тази дума означава да погледнем на себе си като малки. In the eyes of another. Да Or in the направим sight of another. себе си малки в погледа на другите. When you look to the person next to you, Когато погледнете хората около вас, you see yourself smaller. да виждате себе си като по-малък от тях. You esteem them higher. Вие ги издигате тях в по-висока позиция от тази, на която сте That вие. does not mean that you must have low self-esteem, Това не означава да имаш ниско самочувствие, but you see your brother as higher than yourself. но да виждаш брат си като по-горен. You от see себе the си. gift of Christ received by your brother, Да видиш дарът от Христос, който твоя брат е приел. and you begin to say, my brother is better than me. И да започнеш поради този дар да казваш, моя брат е по-добър от мен. This same humility was in Christ. Това смирение беше в Христос. Humility is also the absence of pride and arrogance. Смирението всъщност означава и липса на гордост и арогантност. If our pride today is in the area of the revelation that we have, Ако нашата гордост днес е свързана с откровенията, които имаме, then darkness will set in. тогава ще дойде тъмнина. God will stop fresh revelation to come to Бог you ще спре да изпраща свежо откровение към теб. because God resists the proud, Защото Бог се противи на горделивия, but He gives grace to the но humble. дава благодат на смирение. Do not let the arrogance of revelation Не трябва да позволяваме арогантността вследствие откровения cause God to resist you. да направи така, че Бог да започне да ни се противи. That is what we receive from apostolic anointing. Точно за това, което получаваме чрез апостолското помазание, That we must receive it in the spirit of meekness and ние humility. трябва да го приемаме с кротък дух и с смирение. Pride contaminates the grace in the house. Гордостта замърсява благодатта в Божия дом. It will stop the grace even to flow into our city. И дори това би спряло благодатта да протича в нашия град. And that's the posture of many pastors in cities. И това е състоянието на много пастири в много градове. They filled with the pride of the orphan spirit. Те са пълни с гордостта, гордост, която е носена от духа на сирак. This is my ministry, they say. Това е моето служение, казва. I'm the founder of this ministry. Аз съм основателят на това служение. I have built this ministry. Аз съм изградил това служение. But they don't understand that we have nothing. Но те нямат разбирането, че ние не притежаваме нищо. We must consistently defer. Ние непрекъснато трябва да отмахаме от себе си. We must become like lambs Трябва да станем като агнета, that continually say to the които Lord, непрекъснато казват на Господа: I have nothing. нямам нищо, I am nothing. аз съм нищо, I own nothing. аз нямам моя собственост. All I have to give is you Всичко, което мога да дам, си ти. that has become my life.
ти си станал моя живот. Without Christ, Без Христос I have no life. нямам живот. I have nothing. Нямам нищо. All I have to give Всичко, което мога да дам, is what you have given to me. е това, което ти си ми дал. When I died, Когато умра, Christ rose. когато аз умрях, For it's Христос възкръсна. no longer I that liveth, И вече не живея аз, but Christ that liveth in но me. Христос, който живее в And the мен. life I now live, I live by the faith И живота, който сега живея, го of the живея с Son of вяра God. в Божия Син. This new phase Тази нова фаза, in this kairos в този кайрос, is този taking време, us back into the very heart of God the Father. ни връща обратно в центъра на сърцето на Бог Отец. It is the heart of God's love Това е сърцето на Божията любов, that is the final boundary която е крайната граница, that we are pushing this apostolic toward. която ние, апостолските вярващи, се стремим напред And към нея. Paul is saying to the church, Павел казва на църквата: this is how you got to clothe yourself. ето как ще облечеш себе си, In order for that love to be manifested through you, с цел Божията любов да бъде изразена чрез теб. there must be humility of heart. Трябва да има смирение в сърцето. Do not seek to compete with your brothers. Не се съревновавай с брата си. The Christ in me can't compete with the Christ in you. Христос в мен не може да се съревновава с Христос в We теб. must always stand in defense of oneness for the church. Ние трябва винаги да стоиме в защита на единството на църква. This will be the final place of contention, the final place of war, Това ще бъде крайната точка на борбата, на битката, на is войната. where we contend for the oneness of the Spirit. Битката за единството на духа. But that oneness cannot come until there's meekness and humility of Но heart. това единство не може да дойде, докато няма кротост и смирение в And сърцето. Paul talks about meekness. Павел говори за кротост. It means the ability to control your strength under pressure. Това означава да имаш способността да контролираш силата си, когато си поставен под натиск. Not to be easily provoked or angered. Да не бъдеш лесно провокиран към гняв. It is the opposite of aggression Това е противоположното на агресията and sudden outbursts of anger, и на изблици, внезапни изблици на гняв. losing self-control. Да изгубиш самоконтрол. When anger takes over, we lack meekness. Когато гневът вземе надмощие в нас, това означава, че ни липсва The кротост. lack of meekness will corrupt the grace that is within you. И липсата на кротост ще развали, корумпира благодата, която е в теб. Our anger will spoil God's banquet Нашия гняв ще развали Божието тържество, because our clothing will be soiled. защото нашата дреха ще бъде разкъсана. And then we sink to the depths of orphanship again. И тогава ние отново ще потънем в дълбините на сирачеството. This word also means the patient reception of injuries. To receive the injuries of others patiently. Думата кротост означава търпеливо да приемаш нараняванията от другите. Knowing that God will avenge you. Знайки, че Бог всъщност ще въздаде You за теб. never take revenge. Никога да не си отмъщаваш. Paul in prison never takes revenge. Павел в затвора никога не мечтае за отмъщение. The Roman authorities. Да отмъсти на римските власти. Christ on the cross never took revenge. Христос на кръста никога не мислеше за He отмъщение. said, Father, forgive them. Той каза: Отче, прости им. Joseph unto his brothers never took revenge. Йосиф не си отмъсти на своите братя. In fact, he became the supply store of grace Той стана източник на снабдяване и на благодат за тях. unto brothers that once resisted him. Братя, които в минал момент Put him in his pit. застанаха срещу него Put him in his pit and into his prison. и го поставиха в яма и след това в затвор. And yet he operates in such meekness when the brothers came in their own famine. И в същото време той е с такава кротост се отнася към тях, когато братята дойдоха при него поради глада, който те преживяват. He does not remember what they have done against him, Той не си припомни това, което те беха сторили срещу него. nor hold it forever in his heart against them. Нито го държеше в сърцето си срещу тях. But in their famine, Но в техния глад he became the supply store.
Той стана източника на the снабдяване. supply store of hope and grace. Източника на снабдяване на надежда. And he благодат. embraced them that once persecuted him. Той прегърна тези, които в миналото го преследваха. These are the virtues that God wants sons to operate by. Това са добродетелите, които Бог иска неговите синове да функционират, да живеят в тези добродетели. Never looking for admiration. Никога не търси възхищението на хората. Always carry the prophetic burden of the Lord. Винаги носи дълбокия товар на Господа. Carrying the rigors of the task. Носи тежестта на задачата. Becoming the proverbial donkey that will bring forth the purposes of God. Стани всеизвестното магаре, което да носи върху гърба си реализирането на Божиите цели. Unnoticed, unsung heroes. Бъди от тези непознати, безименни герои. Not wanting to project themselves, Хора, които не искат да проектират и промотират себе си, but just love for Christ. но просто да показват любовта на For to Христос. me to love is Christ. Защото да обичаш е Христос. There's no room for bitterness. Не трябва да има място за огорчение. You are not moved by the people's little insults of you. Ние не трябва да бъдем движени от дребните обиди, които хората отправят към нас. And this meekness brings about a deep peace in your own life. И тази кротост ни довежда до един дълбок мир. It is also accepting patiently the wrong done by others. Също това означава да приемеш търпеливо несправедливо направените срещу тебе неща от другите. Accepting it was permitted by God. Да приемеш, че това е станало, защото Бог го е допуснал. Do we want this? Искаме ли това? This is what God is ordering from His church in this hour. Това е, което Бог предлага на своята църква в By това this време. shall all men know that you are my По това disciples, ще ви познаят всичките човеци, че сте мои ученици, by your love one to another. когато обичате един другиго. The corporate nature of the body. Корпоративното естество на тялото. Whatever is being built in the household of faith, whatever is being built in Това, the, което е изградено в Божия дом, in the local church в местната църква, must also be built within the city, трябва да бъде придадено и в града. must also be built globally in the church. Трябва също така да бъде дадено и глобално в църква. But all these things that we are seeing on those levels Но всички тези неща, които ги виждаме на това ниво, must first work in your life, първо трябва да започнат да работят в нашия живот. in your wife's life, И в живота на твоята in your жена, children's и в lives, живота на твоите деца, within the hiddenness of your own family. и в вашето семейство. Long suffering, Дълго търпение. bearing patiently the faults and infirmities of others. Да понасяш търпеливо грешките и слабостите на другите. These are weaknesses that people cannot face on their own. Това са слабости, които хората не могат да видят сами по себе си. But we come alongside them Но, и не могат да се отърват от тях, но ние идваме като помощ до тях. and we walk with them И ние ходиме с тях, until they can face their own докато weaknesses. те могат да се справят със своите собствени слабости. Do not unclothe our brother by our speech. Ние не разголваме нашите братия чрез нашето говорене. This is part of the dress code Това е част от този код на if облекло. we want to build the body of Ние Christ. искаме да изградим тялото It Христово. also means that we must choose not to magnify the imperfections in others, Това означава да избереме да не увеличаваме слабостите и несъвършенствата в другите хора. and you can handle the spirit of fault finding against you. Да можеш в същото време да устоиш на духа на откриване на грешки от страна на другите към тебе. As the scripture says, he was a man of sorrows, Както се казва писанието, Христос беше човек на скръб, acquainted with grief. беше навикнал на We печал. hid, as it were, our faces from him. Той казва, хората отвръщаха лицето си от него. There was no beauty or comeliness in him that we should desire him. Нямаше красота в него, която да желаем. He was a man of sorrows. Той беше човек на скръб. And that's the spirit И това е духът, that God wants us to pick up.
който Бог иска ние да вземем. As we stand hand in hand Когато стоиме ръка в ръка, to see the culmination of things in the earth, да видим кулминацията на Божия план за света. contending for the faith, Да стоим и да се бориме за вярата. contending for the oneness of the body of Да се Christ. бориме за единството на тялото Христово. And the last thing he says, forbearing, И последното, което казва, forbearing да with one another, понасяме един други го. helping to support each Да other подкрепяме един други го. in the miseries and the trials of life. В предизвикателствата и These изпитанията на are the живота. character traits of Christ. Това са характерните особености на So he Христос. talks about the oneness of the Spirit. Той говори за единство на Духа. It refers to the Spirit in which things must be made one. Той говори за Духът, в който нещата трябва да бъдат направени, да бъдат Oneness едно. in burden, Да бъдем едно в носенето на oneness товара. in confidence, Да бъдем едно в увереност. oneness in temper, Да бъдем едно в поведение. oneness in love, Да бъдем едно в любов. oneness in contentment, Да бъдем едно в задоволство. oneness in joy. Да бъдем едно в радост. Everybody has got a different outlook in life. Всеки един има различен живот. We don't look at things the same way. Ние не гледаме на нещата по един и същи начин. But the Spirit of God makes us one in the way that we perceive things. Но въпреки това Божия Дух ни прави да бъдем едно, когато ние възприемаме нещата. If we have humility, Ако имаме смирение, meekness, ако имаме кротост, forbearance, ако носиме тъготите си един на Long-suffering, друг, ако имаме дълго търпение, then the Holy Spirit can work. тогава Святия Дух може да So работи. we are one body, Тогава сме едно тяло. irrespective of race, Независимо от раса, color, цвят на кожата, creed, от вяра, gender, от пол, от nationality. националност. For in Christ Защото в Христос there's no more male, няма повече мъж, nor female, няма жена, nor Jew, няма юдей, nor Gentile, няма езичник, nor free, няма свободен, nor bond. няма роб. We are all one Ние всички сме едно in Christ. в Христос. God bless you. Бог да ви благослови. Благодаря на Шон. Това е Thank you, едно Sean. от най-добрите послания, които той е говорил някога. One of the best Ще го messages, кажа по този начин. Едно от най-добрите послания, които аз съм чул от него. one of the best messages I've heard by him in my life. Аз не исках да го спирам, I didn't want to stop him, просто да си завърши всичко. just to finish everything what he И аз wanted не to знам say. дали можехте да усетите сърцето на Бога, And I don't know if you could feel the heart of God, защото това е много важно, да усетим сърцето на Бога. because this is very important to feel the heart of God. Пастор Явор ми каза за един проповедник, който си е правил реклама на събранията на база на една малко идиотска реклама по телевизията. Pastor Yavor told me a minister here in Bulgaria, he made advertisement of his ministry based on a little bit idiotic, stupid advertisement on the TV. И той прави това видео реклама или нещо от He сорта. makes this video advertisement И казал, Иисусът ми saying, my Jesus е по-добър от Иисусът ти. is better than your Jesus. Аз ще го кажа по този начин. I will say it like that. Иисусът ти Your Jesus е по-добър от Иисусът ми. is better than my Jesus. И ние трябва да създадем култура, And we should create a culture която да почитаме едни други. where we honor each other, Не да си търсим изгодите. not to look for our own Ние служим на тялото privileges. Христово. We minister to the body of Christ, На цялото тяло Христово. to the whole body of Christ, Не само на нашите хора. not only to our people. Няма наши и ваши приятели. We are not separated to ours and not ours.
Няма наши и ваши. No ours and yours. И ако има в ума ни такива неща, определено Святи Дух не е там. And if we have such thoughts in our minds, the Holy Spirit probably is not there. Друг дух е там, Some other spirit is there. ма вие ще го разберете. You are clever, you will understand which one is there. Програмата е за това да не се спазва So the program is made not to be followed, и в случая ние излязахме от програмата. and we are out of the program and the Ще schedule. направим почивката малко по-къса. We will make a shorter break. Бързо отиваме, пиеме кафето и We go fast, drink our coffee or tea, and we come back след 15 минути ще започнем. in 15